Думът ви е просто прекрасен. Невероятен кораб е, но не е думът ни. Думът ни беше разрушен от природна болест, която върлува с години. Какво? Години наред ли никой ли не я спря? Не. Ние изгубихме всичко. Никой не възрази. За да избегнем разногласията, ценим хармонията. И ще останем един народ в хармония. На всяка цена. Явно си ядосана. Не съм ядосана. Просто съм в хармония по много враждебен начин. Да се махнем от тази планета. Трябва ни помощ. Но първо... Аспе не привързана към теб. О, да. Относно това... Проучих въпроса, Зет. Двойките може да се отчуждят. Но ние не сме двойка. Не, не сме. Аз ще скъсам с теб. Съжалявам. Нямаме кърпички тук, но можеш да използваш моя ръкав. Какво? Инвазията ще ни е спомен. Както виждате, са освоили човешкото общуване и те вече ви имат доверие. Преди години скаутът ни се разби тук и скри карта до Утопия. Нов дом за извънземните. Дошли сме за нея. Чакай, не бяхте ли дошли за конкурса? Това беше просто претекст. Очаквахме да ни попречите да я потърсим. Тя е скрита в най-ценното нещо в Сибрук. За това ме питахте за лунния камък. Да, но се оказа, че картата не е в него. Какво друго е ценно в Сибрук? Е, танците е предимно, но как се крият координати и танц? Не докосвай! Възстановяваме файловете на скаута ни. Но безуспешно. А опитали ли сте се, судари? Така поправим стария си телевизор. Судари? Това е деликатна напреднала технология. Не може да имаме... О, изглежда се получи. Пускам дневника. Командир на сувалка 15-09. С гордост докладвам, че изпълних моята мисия. От столетия ние си нямаме дом, но открих Утопия, идеалната планета за народа ни. Скрих координатите в най-ценното нещо в Сибрук. Намерете най-ценното нещо в Сибрук. Когато горивото ми се изчерпа, аз се разбих на тази планета. Но оцелях благодарение на млад хуманоид Илай. Той ме скри и също ме излекува. Но нямах как да се прибера. И бях принудена да скрия своята идентичност. Това ми е познато. Отидох в училището на Илай. И открих призванието си. Станах мажоретка и дори създадох трофей. Купата на Сибрук. Но вече нямах контакт с моя народ. Косата ми побеля и изгубих звездните си сили. Но получих нещо друго. Семейство. Ила и аз се влюбихме и се венчахме и кръстихме първото си дете, Амишанта. Но винаги я наричахме Миси. Името на майка ми. Бабо! Извънземният скаут е бил баба ти. Баба ми! Тя е била извънземна ли? И мама е извънземна! Ти си четвърти извънземна, затова се телепортира тук. Сега вече знам коя съм. Не би било удачно, Зет. Да,